Браво, сър! Беше по-добре от репетицията. Добре, следете предавателите си, дами. Може в четвърто действие да има танц за победа. Както казах, ще се направя супер зъл с моят сит и натор, но първо ще гръмна теб, за да се уверя, че е безопасно и няма да умра или да се изпържа и после да нося маска като на Вейдър, защото този вид няма да ми отива. А и ако работи, ще сме заедно на тъмната страна. Ще бъдем сит, братлета. Какво мислиш, а? Чакай, кой е довел тук дете? Приятел, добре ли си? Да, ще го боли главата, но с малко късмет ще е много зъл, като ще се вземе. Ужас, изчерпал съм силата върху него. Норм, вземи кофата, отиваме за още. Чакаме тук, Пери бунточовката, като се върнем. Ще прехвърлим и теб към тъмната страна. Тогава ти, аз и хлапето с пелерината ще бъдем тримата ситкетари. Кой ще бъда аз, сър? Ти ще бъдеш конят. Хайде тръгвай да вземем още от суперсилния Вейдър от кукловца. Точно откъде.